От ледените блокове, които тежат по 130 кг, всеки скулптор в продължение на 3 дни ще пресъздаде една своя мечта. Това всъщност е темата на тази годишния фестивал «Руси в мечти от лед». Единственият българин е Виктор Царски, който участва в миналогодишния фестивал. Това, което ще направя, ще е свързано с музиката, защото мисля, че Руси има традиции в тази насока. Други двама миналогодишни участници ще творят извън програмата. Ирина Тефлевская от Украина и Руслан Коровков от Русия ще покажат 4 световни символа. Скулптурата, която Сфинкс и Великденските острови, едни от най-загадъчни неща в цял свят. И от другата страна е архитектура човешка. Тадж Махал е Ейфелата кула. И тази година русенци ще могат да наблюдават на живо изработването на фигурите и да се развличат на ледения бар, който е разположен наблизо.